И така, сега този музикален поздрав специално от името на Юсчен за баща си, Мето, мека му пръст. Иска да поздравя специално баща си Мето и братята си Ниази и Биркай. Нека да бъдат живи и здрави Коста, с една любима песен на цялото семейство, на цялата фамилия. Опа! Поздрав за цялото семейство на Юсчан. Поздравяме специално братята си и неговото семейство, да бъдат живи и здрави. Една сутрин рано станах. Една сутрин рано станах, на Юсчан тихо казах: аз отивам надалече за много пари, за много пари. Една сутрин рано станах, на Юсчан тихо казах: аз отивам надалече за много пари, за много пари. Не дей да плачеш, Юсчан, за баща си Мето. Не дей да плачеш, Юсчан, за баща си Мето. Пари има колкото искаш, здраве да има. Не дей да плачеш, Юсчан, за баща си Мето. Не дей да плачеш, Юсчан, за баща си Мето. Пари има колкото искаш, за баща си Мето. Здраве да има. С любимата песен на Юсчан, специално за името на Мето. Поздравяваме специално баща ми Мето и Юсчан. Да бъде жив и здрав. Новата година нека да ви донесе много късмет. Фира, фира в бедрома е гаджен коха баба, барелове ромален, те я нава меча бенге. Фира, фира в бедрома е гаджен коха баба, барелове ромален, те я нава меча бенге. Матерове с Юсчан, матерове с Юсчан, едончо скелове, буци, буци. Матерове с Юсчан, не дей да плачеш, Юсчан. Юсчан, много пари, много пари. Специално само за четиримата братя, за най-упоритите, това са Юсчан, Коста, Ниази, Биркай, които започнаха бизнеса да купуват едни от първите хора в Северна Маслинова и който ги мрази. Нека да бъдат живи и здрави. Матерове с Юсчан, матерове с Юсчан, пари си абен со манге.
Пари има колкото искаш, здраве да има.